Ready, go! Оп! Стига. Ready, go! Оп! Изправи! Ready, go! Ей, какво стана тук, бе? Мирчев бие. Ready, go! Дай, Стига! Борован, нали? Ей, там големи хидрицисти. Ready, go! Гледайте трезво на нещата. Ready, go! Ей, стига. Добре. Ready, go! Оп, стига. Зеления, добър ден. Изправи. Ready, go! Оп! Ей, какво направи, бе? Евала! Ще ви дисквалифицираме двамата и не мога да пия толкова пиен. Ready, go! Оп! Стоп! Избери тази китка, Фани. Тук нищо се не види. Ready, go! Ей, стой! Еми, Мирчев пак бия. Ready, go! Оп! Оп! Зеления направиш. Ти продаде матча. Пари ръката. Изправи. Ready, go! Ей! Сами. Оп! Ready, go! Ей! Оп! Победите! Ей, тук се усеща сила. Ready, go! Оп! Ей! Добре! Ready! Не бе! Ready, go! Ей, какво стана? Еми, Мирчев, писар! Дайте подаръците, първо и второ място, седи тук биска. Мирчев!